Да, автогарата ще може ли? Да. Здрасти. Здрасти. С камера се валя и тури, бе? Да. Да те гледа, кое тръгваш, кое Няма скрито. Да ме следи. Да, бе. Те са камерите са ефтини, сигурно. Шефа плаща, бе. Да, бе. Той знае за какво дава парите. Кога тръгваш, кога спираш? Всичко. Мога да го излъжа. Те на хупа на 12 волта ли работи? Зарядното на Да. запалката. Шефа опасен. Защото ако има 50 коли, Повече. трябва да ги контролира, да знае. Да. Не мога да се скрими. Няма. Ти кога му плащаш? Какво? Плащам? Знаеш, за ползване на колата. Да. Много работа. Докато събереш пари, си купиш твоя. Защото тези дете имат... Трудно се събират. Знам, бе. Тези дете имат коли, май само плащат 10 евро ли плащат на ден. Има някой такса, да ти дадат работата. Плащат, да. Ама по-малко, няма такова наем на кола, такива работи. И да. Някой ден ще може да успееш. Дай Боже. И аз те викам, дай Боже.